Добро утро ли е? Добър ден ли е? Добър вечер ли е? Не знам за вас какво е, но аз сега ставам. Може би си личи, но матча срещу Ливърпул за мен е много важен и тръгвам на работа. Водиме с 9 точки над Ливърпул. Ако на пул сезона вода с 10 точки, ще пусна по-голяма трудност. В момента е World Class. Не смятам, че мачовете са ми лесни. Пишете вие в коментарите какво мислите. Всеки матч го взимаме през второто, в 80-та, в 90-та минута, гол от рикошет, автогол, 1-0, 1-2 обрати. Въобще мачовете са жестоки, но пък преднината си е така драстична. Сега ще видим срещу Ливърпул какво ще стане. Не се знае нищо. А, вие не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк. Съжалявам, че съм толкова заспал, но сега ще се разсъна, защото искам да ги млатя. Египтянина Мохамед Салах заграва нашият египетски бог, който откраднахме от Ливърпул срещу немалка сума. Ето го Анфилд. Прекрасно място за игра, бих казал аз. Препълнени трибуни, Ливърпул, Манчестър Юнайтед, първия срещу втория. В случая ние сме първи срещу Ливърпул, които са втори. Ето тук всичко ще се реши, ще се види, ще се разбере кой какви амбиции има. Ако Ливърпул ни победи, това ще значи много. Player to watch Мохамед Салах, бившият играч на Ливърпул, който ние взехме срещу доста пари. Сантиментален мач за него. Състава на Ливърпул. Алисон на вратата. Клайн, Гилик, Ван Дайк, Милнър, Лалана, Фабиньо, Вайналдум, Шакири, Роберто Фарминьо и Мане. Нека да видим и нашият състав. Виждам някои места, при които Ливърпул има слабост. Но това ще видим в хода на матча. Ето ги нашите 11. На вратата Давид Дахея. Пред него Валенсия, Манолас, Варан, Александро, Погба, Салах, Матич, Марсиал, Рашфорд и Лукако малко по-напред. Доста атакуваща е нашата система, доста атакуващи играчи. Тоест системата не е от най-атакуващите, но за контриатаки е перфектна. Атакуващи са нашите футболисти, изпълнителите, които сме пуснали. Да видим все пак, не знам, може и да греша в подхода си за матча, но няма да се предаваме за нищо на света. Начало на тази среща срещу Ливърпул. Подаване към Салах. Рашфорд. Рашфорд с обръщане и какъв удар. Не е достатъчно подкрепен той в предни позиции. Но топката все още е в нас. Доста подавания вече си размениха нашите. Салах. Матич. Към Погба. Играем абсолютно спокойно. А Ливърпул ни остава да разиграваме. Виждате колко подавания вече си разменихме, но чакаме възможността, при която или да стреляме, или някой да се открие там. А Неманя Матич сега с възможност за удар. Алисон спаси. Вайналдум. Възможност за Ливърпул. 1-0 за Ливърпул в 32-та минута. Шакири бележи. Определено нашата защита заспава в тази ситуация. Виждате го Юрген Клоп. Доволен е той. Ние сме непобедени през сезона във Висшата лига. И това е най-тежкият ни матч. Гостуване на вторият Ливърпул. И те повеждат с 1-0. Те отлично знаят в момента какво се случва. Доближават се по-близко до нас. Там Александро не успя и Джердан Шакири, виждате по какъв начин излезна в стрелкова позиция. 1-0 за отбора на Ливърпул. От тук нататък в матча трябва да действаме по-разумно. Погба. Матич. Лукако. Лукако с обръщане. Тук Антони Марсиал с възможност за удар покрай страничната града. Второ пропуснато положение за нашите. С десния си крак виждате как на сантиметри покрай страничната града. И край на първото полувреме. Резултатът е 1-0 за Ливърпул. Възползваха се от наша грешка. Ние имахме две не толкова сериозни възможности, но все пак възможности. Ето и статистиката от първото полувреме. Нямаме точен удар, владеем топката, но какво от това, важни са головете. Също така и пасовете са ни 94%, но и това няма значение.
когато Ромело Лукако не е добре подкрепен в атаката и със сигурност трябва да сменим системата, трябва да сменим подхода си в игра, просто не виждам как да стане иначе. За момента сменяме само системата на 4-1-2-1-2. По-отворена ще е тази схема, срещу отбор като Ливърпул е трудно, но не съм доволен от първата част. Като вкараме гол може и да променим нещо. Добре сега, възможно за контратака. Крайно време е вече да покажем някаква скорост, приятели. Салах не достига до топката. Хайде сега, хайде сега! О, какъв е този пропуск, бе? Ето това е пропуска на матча. Абсолютно, абсолютно сериозен, невероятен пропуск, бих казал аз. Пол Погба изпусна. Жалко, жалко наистина. Фирмино излезна. На негово място Един Джеко. Интересно, и на мен ми заприлича на него, но не исках да казвам нищо, докато не видя наистина, че е той. Ще дадем шанс на Алексис Санчес. Излиза Лукако. О, какво положение е там! Давид Дахея спаси. Дуспа ли има тук? Абсолютно да. Давид Дахея срещу Джеймс Милнър. Давид Дахея губи битката с Джеймс Милнър и резултата е 2 на 0 за Ливърпул. Ливърпул дава сериозна заявка за амбициите си за титла и ще бъде наш конкурент през цялото време. От тук нататък не знам. Нямаме достатъчно време, но трябва да хвърлим всички усилия. Дали ще загубим с 2, с 5 или с 6, няма значение. Трябва да опитаме да изравним играта. Ливърпул се възползва от нашите грешки, ние от техните не. Така е футбола. Но матчът е, бих казал, много добър. Алексис там спи. За пореден път спи. За пореден път от кариерата. Три на нула за Ливърпул. От нищото дойде тоя гол. Не, засада има. Поне не падаме толкова катастрофално. Не. Това е края, приятели. 2-0 за Ливърпул. Победа за този отбор на Анфилд. Все още преднината е. Но вече започва психологическата война. Отбора на Ливърпул ни победи като домакин. Дори ни надигра тотално, бих казал аз. Нека видим и класирането. Ето го. 6 точки е разликата между Манчестър Юнайтед и Ливърпул. Ние гостуваме на Кардиф. Ливърпул гостува на Уверхемптън. На трето място е Манчестър Сити. Там разликата е по-голяма. Евертън, интересно, четвърти. 5, 6, 7. Там вече разликите са минимални. И всичките отбори атакува третото място, но ние и Ливърпул сме така в борбата за титлата. Ето и националния отбор как върви. На трето място сме там с 8 точки. Гърция и Португалия убедително водят. Там не знам дали имаме шанс, но защо не? До края ще се бориме. Имаме матч срещу Португалия. Ами това е от мене, приятели! В следващия епизод може би ще ви пусна повече матчове, но срещу Ливърпул си заслужава един цял епизод. Нали знаете, за да си го изгледате както си трябва и всичко да е точно. Това от епизода, приятели! Чао!